Шибане живот, шибане. Бъркам джоба, а в него няма нищо. Това ме подсеща, че положението е трагично. Живот на ръба, за това ще прекарам аз сега. Как дните ми минават като кошмар без светлина. Как ден след ден засривам се аз. Мъча се да направя нещо, но кой ти дава шанс? Нуждае си от помощ, но такава няма. На която врата да почукам, се затваря. На верите си опирам, но идея, щом нямат полза от мен, виждам само гърбаве. В такъв момент разбирам кой какъв е, на кой какво не му се нрави, кой какъв е и на къв се прави, но не е. Скрито под шапката виждам пълното му лице, готово за жълти стинки да ме предаде. И на това ти викаш приятел, но оня дето зад гърба ми съска змия. От такива хора по-добре аз стоя на страна, защото не могат да ме вкарат в големите война. Но просто няма как в този квартален ад да стоя на страна от тъмните неща. Щом всичките ми авери правят, че ме далавери. И аз съм тях, значи съм като тях. Не ме е срам от това, което съм. Не се гордея, но такъв съм. Такъв е живота, какво да се прави? Водите са дълбоки, но никой не му се даде като ударник в океан. За сламка се държа и всеки ден се питам дали ще издържа. Живота на улицата е истинския ад, а не аз съм просто един младяно от подземния свят. На милиметри от закона, на крачка от смъртта, отеката намирам аз само в съня. Но никой от нас не е виновен за това. Такъв е нашия живот, това е нашата съдба. Шиване живот, шиване. Легия се наричам, най-много на този свят моя брат обичам. Живота ми не е Божи дар, живота ми е шибан кошмар. Във всички сънища моята душа умира, аз съм онзи човекът, който никой не разбира. На главата с качулката, когато съм патрулката ме спира. Но далеч не е в това проблема, тъпите ченгета не могат да ме хванат, винаги съм в перфектна схема. Проблема е в това, че душата ми умря, защото аз съм по-различен. За тълпата безразличен, ако хиляди на този свят убиват, аз обичам. И лекия човек се наричам. Лекия човек се наричам. Лекия човек, лекия човек. Лекия човек се наричам. Лекия човек се наричам. Лекия човек. Шиване живот, шиване. Хей, гадни тупи, шибани сини педали. Аз съм израснал в планетските канали и никога няма да пренебрегна мисълта, която ме кара да правя пари, скитайки се по варненските улици. Един път се опитахте да ме хванете, педали спряхте и ме попитахте педали. Хей, момче, ние сме чекета и за 10 лева искаш ли да ти направи 2 минета? Опа, объркали сте се обаче, да ви прилича на човек, който ще се предаде за 10 таче. Втори път, когато дойдете и ме попитате дали ще се преда за 10 лева, ще ви кажа само, че за мен е по-добре да вляза в миризливата падела. Thank you.